каретном, а где твой черный пистолет на большом каретном? А где тебя сегодня нет на большом каретном? Помнишь, товарищ, этот дом, нет, не забываешь ты о нем. Я скажу, что тот полжизни потерял, то в большом каретном не бывал. И еще где твои 17 лет на большом каретном? Где твои 17 лет на большом каретном? А где твой черный пистолет на большом каретном? А где тебя сегодня нет на большом каретном? Переименован он теперь, стал все по новой там, верь, не верь. И все же, где ты ни был и где ты не придешь, нет, да по каретному пройдешь. Еще вет, где твои 17 лет на большом каретном? Где твои 17 лет на большом каретном? А где твой черный пистолет на большом каретном? А где тебя сегодня нет на большом каретном? Где твои 17 лет на большом каретном? Где твои 17 лет на большом каретном? А где твой черный пистолет на большом каретном? А где тебя сегодня нет на большом каретном? И сега да ви представя водещия на предаването Неделен клуб, Хоризонт и Нощен хоризонт по програма Хоризонт на Българското национално радио, Николай Атанасов. Колко години пееш песните на Висоцки? Въпреки, че съм на 35, от 40 години пея тези песни. Да, точно от 40 години. Бях на 18 и един мой близък приятел ми донесе негови записи. Казва, защо не опиташ? Гласовете са ви близки. Донесе песни от неговия блатен период, от най-ранния му период. Харесаха ми много и се отказах да пиша песни. Пишех и песни. Те в уния години нормално. Непрекъснато се влюбвах и посвещавах песни на момичетата, в които съм влюбен. Колко такива песни написа? Доста са, но в момента, в който чух Висоцки и се казах, я не се занимавай с глупости, ами пей тези песни, които ги е написал гений, ти по-хубаво пей вместо да пишеш. И така. Въпреки, че Висоцки е незабравим за всички нас, какво хората не знаят или не помнят за него? Много са легендите, които се разказват за него, но, например, една от големите легенди е, че той безумно обичал Марина Влади. Да, в един момент е обичал. Той е обичал много жени, да не говорим за това колко жени са обичали него. Но малко преди да си отиде от този свят, Володя се влюбва в една 18-годишна студентка, Оксана Афанасиева, от Текстилен институт. Дори, така, доколкото знам от достоверни източници, е закупил халки, мислили са да направят тайно бракосъчетание в църква, но просто времето не му е стигнало, призовали са го в небесния дом. А в същото време, малко преди да си отиде, това е 25 юли 80-та година, той пък се обажда на Марина Влади и казва, че ще лети на 29 юли за Париж. Така че къде е истината, не е ясно. Може би е обичал и двете, може би е обичал. Никога няма да разберем тази истина. Ти предполагам, че следиш горещата новина на деня. Аз те призовавам да останеш тук при нас в студиото, защото всички се убедихме, че радиото, освен журналисти, ражда и прекрасни таланти.